Здравейте! Добре дошли в моя канал за астрология, гадаене и окултни науки. Аз съм Александър Ризов и съм на снимката. Това видео е едно кратко видео за съвместимите зодии, защото често срещам въпроси от хора, аз съм еди коя си зодия, с коя се разбирам най-добре. Отделно имам в канала видео, което е за синастрия, съвместимост между двама души, но на пръв поглед да обясна коя зодия с коя се допълва. Това, че някой е овен и като види овен добре се разбира, примерно, може и да се разбира добре, но не е идеалното. Трябва да има допълване. И има така наречените двойка зодии или противостоящи. И те са следните. Примерно, ако вие сте овен, за вас най-доброто допълване е Везна. Ако сте Телец, то е Скорпион. Ако сте Близнак, е Стрелец. Ако сте Рак, е Козирог. Ако сте Лъв, е Водолей. Ако сте Дева, е Риба. И обратното, съответно, Овен Везни, Везни Овен. И така, нали, Козирог Рак, Рак Козирог. Това е така, защото едно и също с едно и също няма как да има равновесие. Ще дам с пример само с една двойка, ще си избера примерно, хайде с Рак и Козирог. Защо? Рака се допълва най-добре с Козирог. Раците са хора, които си гледат домашните неща. Домошари един вид са. Знаете всичко характерно по принцип за рака. Те са си към семейството, към дома. Това си като цяло раческата работа. Докато Козирога е точно допълването. Строгост, работа, кариера. Затова Рак, Козирог абсолютно са един пълен синхрон. Така е с абсолютно всяка зодия с нейната срещуположна. Нали, няма да описвам за всяка зодия, може да си потърсите, примерно, както казах, какво е характерно за Рака, какво е характерно за Козирога и веднага ще ги съпоставите защо това е идеалният баланс. Абсолютно същото е за Овен Везни, Риба, Дева, Лъв, Водолей и така нататък и така нататък. Като всяко характерно нещо за едната зодия, се търси неговия обрат в другата, за да създадат един идеален баланс. Ако искате само по зодия, нали, тук не говорим за пълен хороскоп, ако искате да видите с коя зодия ще се разбирате най-добре, то по-добре си направете натална карта или ако имате такава, погледнете или се запознайте с вашия асцендент. И на асцендента противоположната зодия е най-добра за синхронно семейство, специално и за разбиране в ежедневието. Примерно, ако вие сте Козирог, естествено с Рака е пълния баланс само по зодия. Но ако сте един Козирог, който е асцендент Овен, абсолютно е по-добре да е Везна. Защото асцендента да се балансира е, според мен, по-добрия вариант, но за абсолютно пълния синхрон между хората си имам 5 урока в канала, които са най-компактно за цялата астрология. След това видеята, които правя, както и това, са допълнителни, кратки и само леко доразясняват, защото за мен
само едната зодия не може да е фактор. Човек има цяла натална карта, цял хороскоп и цяло съответствие на другия човек същото. Но все пак, тъй като много хора се интересуват от само зодията и коя зодия е подходяща, това е този баланс по двойки. И обясних защо. Ако ви интересува повече синастиката, мисля беше урок 4 или урок 3, не си спомням. Вижте в канала ми, има си видео само за съвместимост между двама души. Има си за домовете, има за абсолютно всичко в моя канал. Последвайте ме, ако ви е приятно това, което качвам. За днес това видео, надявам се да ви е било полезна за тези така синхронни зоди или балансирани или двойка или както искате ги наречете. От мен до нови срещи!